Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Алтернативен поглед на Поглед ТВ, а гост днес в нашето студио е депутатът от БСП, професор Румен Гечев. Здравейте! Здравейте! Здравейте, господин Гечев! Благодаря ви, че приехте нашата покана. Правим този запис малко след като парламента. В парламента стана ясно, че председателят Димитър Главчев подава оставка, беше избран на Цвета Караянчева за нов председател на парламента. Но какъв е вашият поглед върху тази драма? Как така изведнъж се нагнети такова политическо напрежение? Ами то политическо напрежение съществуваше, тъй като управляващите се държат много недемократично. Първо, правителството не зачита парламента и особено премиера не сме го виждали, откакто сме положили клетва като депутати. Да. По всякакви поводи, времето е лошо, гледаме премиера на нов филм, но той не идва в парламента да отговаря на въпроси, на питания. И това трупа напрежение, защото то показва едно грубо нарушение на демократичните норми. Мястото на премиера е в парламента, особено когато, да речеме, на мен ми направи, не само на мен е силно впечатление, но правителството представя бюджета. Основният закон на държавата. А премиерът не беше в залата. Господин премиера го няма. Аз твърда, че няма такава страна в Европа, Латинска Америка също, за Африка не съм сигурен, тъй като познавам някои страни, не всички. Но това е чудо на чудесата. Няма как да се внася бюджета, основния закон на всяка държава и премиера на държавата да не е там. И това показва отношение, че сме фактически премиерска република. Това нагнетяваше напрежение не само между опозиция и управляващи, но знаете, че и в неформални разговори с колеги и от ГЕРБ, те също не одобряват това поведение на премиера си, но те нямат кой знае какъв избор. Тоест, беше необходима една искра да запали тази експлозивна смес и тя се случи по един неочакван за всички ни начин, защото реакцията на господин Главчев беше изумителна. Първо, госпожа Нинова, лидерката на нашата парламентарна група, не каза нищо, което да обидно, което да засяга някой. Нали? Тя просто цитира изказвания на премиера. Да. И това да изгониш от залата по такъв груб начин лидер на опозицията, при това жена, се събра твърде много и този гаф нямаше връщане назад. Аз вчера пред една от телевизиите в интервюто, може би без да искам познах, но като ме питаха за оценка на ситуацията, казах, че за мен ГЕРБ с тая ситуация влиза в сфредел. Има едно състояние, да, от което няма пилотите, излизане, което коментират, от което няма излизане, когато самолета изпадне надолу в сфредел и наистина така се оказа и те правилно са преценили. Тази стъпка да оттеглят господин Главчев от шеф на парламента е правилна, тъй като какъв беше сценария, другия алтернативен. Ако те не бяха го оттеглили и бяха го защитили на амбразурата като Добрев, да речеме, то тогава ние нямаше да влизаме в залата, а елементарната аритметика показва, че те имат много крехко мнозинство с няколко гласа, което ще рече, че никой от тях не може да ходи в командировки, а все пак има ангажименти по европейски институции и други. Хората се разболяват. Тоест те ще висят всеки сутрин в 9 часа на един или два гласа ще очакват. Дядо Йоцо гледа, имаше такъв разказ, дали идва, нали, представител от ГЕРБ да гласува. И това изнервя, тъй като ние сме минали по този път предния парламент. 2013-2014. Да, и за това те постъпиха правилно, като оттеглиха господин Главчев. Това ще разтовари. Тоест, излязаха от сфреда, така ли да ви разбирам? Успяха да излязат към настоящия момент или все още не? Ако приемем, че в самолета е имало двама души, да речем господин Борисов и господин Главчев, в този случай господин Борисов катапултира. Така че сфредел има господин Борисов. Да. А мислите ли, че това ще укроти за сега временно парламентарната атмосфера, за да се получи така бленуваното от Бойко Борисов единство за време, по времето на председателството, тъй като дали, днеска видях, че той излезе от Народното събрание с думите, че държавата му е най-ценна. Оставаме настрани, разбира се. Той се надява на такова нещо. Вижте, в крайна сметка няма лошо в това да има добър тон в парламента. Това, че имаш политически противник, не значи, че трябва да се нахвърляш върху него, особено без аргументи и особено с уличен език. Това е недопустимо. Но в същото време това, че има добър тон, по никакъв начин не изключва, напротив, задължава опозицията да си гони целите.
да показва кривиците на управляващите с остър тон, но в рамките на приятия политически език. И аз не мисля, че ние имаме някакво намерение да се снишаваме сега, докато трябва председателството, защото, вижте, в крайна сметка председателството, ние тук в България, не искам да принизявам, но какво ще организираме ние? Ние ще осигуриме кафе и малко закуски. И закуски за провеждане на заседанията. Също така не биваше да се дават на хората прекалени очаквания, че докато сме председатели, ние едва ли не ще въртиме на пръста си Европейския съюз и си решаваме проблемите. Но тези очаквания, за съжаление, ги има. Аз вече виждам, но че медиите ги насаждат. Управляващите насадиха такива, така да се каже, очаквания, което не е добре, тъй като това няма как да стане. Никъде не е ставало, няма да стане в България. Ние просто осигуряваме покрив и храна за провеждането на тези дискусии. Сега, разбира се, че за всяка страна домакин това е някакъв шанс. Малко повече телевизионни предавания от България, малко повече са говори, така че плюсове несъмнено има. Но те не са свързани с това, че председателството ще реши някакви грандиозни проблеми. И за това, какво като има европредседателство, никъде не е казано по демократичните принципи, че парламента трябва да спре да работи едва ли не, защото има председателство. Просто ние си продължаваме както до сега. Сега вече да ви задам въпроса за тази голямата тема, която ГЕРБ пуснаха и която част от техните дежурни по любов анализатори сега твърдят, че свалянето на Главчев е коварен план, за да се замъгли тази тема. ГЕРБ предлагат промяна в Конституцията да отпадне давността за престъпления, свързани с приватизацията. Какво мислите за тази идея? Първо да почнем, осъществима ли е? Наистина и откъде на ГЕРБ им дойде изведнъж да се занимават с нея? Значи, първо, приватизацията плаче за проверка, така да се каже, защото и тези, които са били във властта и са наблюдавали пряко, макар и за кратко съм имал такава възможност, но съм следил процеса като икономист и след това, но и всеки редови българин видя, че пред очите ни не измамиха купувачите в приватизацията и те получиха на безценица от кого? От продавача, от държавата. Какъв е проблема? Проблема е, че в повечето случаи, ако има някакво нарушение, не казвам престъпление, в някой случай може и да е престъпление, но той е в изпълнение на приватизационните договори. Примерно неизпълнени инвестиционни програми, неизпълнени задължения по договора за поддържане на определен брой работници, заети във фирмата. Почти във всички сделки има такива нарушения. Но ако някой се надява, че има груби нарушения в самата приватизация като процедура, едва ли. Просто представителите на държавата в ущърб на интересите на държавата са си сложили подписа и са продали на безценица активите. Кой е този подпис? На продавача ли? Да. Аз съм закупил еди коя си фирма 1999 година по тия цени. Но тя не е справедлива. Един момент. Всяка цена, на която има подписа на продавача и купувача, е справедлива. Това е пазарната цена. Тоест юристите тук нищо не могат да направят. И затова ви казвам, че такова връщане назад, нека се връщат. Те и сега могат да го правят следователи, прокурори и съдии. И сега има възможности в законодателството. Но аз се присъединявам към предупрежденията на авторитетни юристи, че ако България промени Конституцията само заради това и върне тези проверки с 30 години назад, това ще бъде уникален случай в юридическата практика на Европа извън нея. Второ, аз вече имах възможност да разговарям с няколко ключови инвеститори в страната, с държавни институции, които отговарят и за инвестициите, и за приватизацията. И трябва да ви кажа, че хаосът ще бъде пълен. В какъв смисъл хаос? Ами, хаосът ще бъде пълен, защото сигнала, който би изпратила такава промяна на Конституцията, ще бъде, ако вие си инвестирате парите в България и българи, и особено чужди инвеститори, значи вие играете на руска рулетка. Вие сега подписвате договор при едни условия, но това е държава, която в понеделник, в петък, може да му хрумне на някой, да си промени Конституцията и вие да пиете една студена вода с вашия договор. Няма такива чужди инвеститори, които ще инвестират в такава държава. Защо да инвестират в България, да поема този риск, след като могат да инвестират в другите 197 страни членки на ООН? Опасността да оплашим инвеститорите, и то необосновано, е много голяма. А иначе нека си проверяват. И още един аргумент.
Ами какво е правила до сега прокуратурата? Вие всъщност изпреварихте един от въпросите ми, нали? Да. Защо до сега такава проверка не се е случила? Ние тогава първо трябва да осъдим всичките следователи и прокурори, които са водили такива дела и не са направили нищо. Защото ние разбираме, че много от тия дела, както всякакви дела, в това число и тия, при едно, както се изразяват българите, смазване на процедурата, нали, със съответните средства, накрая се получава една оправдателна присъда. Нали, всички виждаме първа инстанция виновен, втора инстанция виновен, трета инстанция невинен. И забележете, че това става обикновено при богати българи. В трета инстанция стават невинни. Винаги стават невинни. Свързани с приватизацията или с грабители по обществени поръчки. Което ще рече, аз винаги съм казвал, че част от съдебната ни система, не цялата, но някои недобросъвестни представители на системата, са съвременните пирати. Какво правят те? Чакат престъпниците да направят престъпление, следователите установяват с висок професионализъм колко са откраднали и прокурорите. Защо? За да знаят колко да им искат. За третата инстанция. И те се измъкват. Същите хора. Или сега ще върна справедливостта след 25 години? Сигурно не. Да ви питам нещо, тъй като гледах един дебат в БНТ, в предаването референдум по тази идея, като разбира се там съвсем по-демократично бяха поканили изцяло само пропазарни икономисти, такива крайно десни. Но един от тях, Георги Ганев, заяви нещо, върху което все още разсъждавам. Той каза така, че никой държавата не се е ангажирала да получава много пари от приватизацията. Голямата идея била да се смени формата на собственост. Има ли такова разбиране? Идеята на приватизацията не е ли все пак да влезат някакви свежи пари в държавата? И по възможност по-големи? Да, аз няма да коментирам, разбира се, имена, но са намират такива умове в кавички и чантачи, които обикалят телевизиите, които са спонсорирани от известни централи извън България, които разказват небивалици. Първо да отворя една скоба, аз съм казвал и друг път. Това е изумително в България. Обърнете внимание, че няколко сравнително млади лица, да, бакалаври и магистри, обикалят студиите. Как завършили университет? Не, бакалаври, магистър, прекусили, нали, някой асистент. Такова чудо в Европа и света няма. Ние нямаме ли експерти от Икономически институт на БАН? Нямаме ли 500 преподавателя в УНСС или Варненски икономически, или Свищов, или другите частни вузове, които са в България? Та ще каним някакви неправителствени организации, които са абонирани и обясняват. И те обясняват така, ако човек има добро чувство за хумор, може да послуша малко. Нали? Та, къде го има това по света? Значи скоростта на приватизация е важна. Само, че това става при масовата приватизация. Боновата приватизация беше направена с финансиране от Световната банка. Ни дадоха безвъзмездно 5 милиона щатски долара да организираме процеса. Тогава аз подписах и договор с френското правителство, което ни предостави 5 милиона франка за разработване на софтуерната програма на боновата приватизация. Тоест тя беше подкрепена от Европейския съюз, от отделни страни членки на Европейския съюз, от Международния валутен фонд, от Световната банка и беше условие за комуникиране с българските правителства да стане бонова приватизация. Защо? Защото касовата нямаше как да стане бързо. Да ви кажа едно число. Да, слушам. 95-та година, януари, когато правителството Виденов дойде на власт, беше избрано, нали, мнозинството, България, ще се изненадате, бяха приватизирани под 0,7% от активите на държавните фирми. Тоест 99,3% от активите, от фирмите бяха държавни. Ами как си представяте вие, че ние само касово ще раздържавиме за десетки милиарди активи, кой ще ги купи? Учителките с 180 лева заплата? Или полковниците с 350 лева заплата? Кой ще купи тия фирми? Кремиковци и другите. България нямаше потенциал кой да купи, освен, разбира се, някой друг престъпник. Само, че ще отворя една скоба и ще ви кажа, когато се приватизираше Соди Девня, да припомним, че най-големите фирми бяха в забранителен списък от 90-та година. Соди, Девня, БТК, Кремиковци, големите фирми. И когато взехме решение през 96-та година пролета да приватизираме тези големи фирми, свързано с международни договорки и така нататък, на пресконференция в Министерски съвет една журналистка, според мен по поръчка, разбира се, от един много тиражен вестник по това време, ама много тиражен, ма попита, какво мислите, господин вицепремиер, ако българска фирма участва в търга за покупка на Соди Девня?
да припомня, че това става към края на 95-та, началото на 96-та тогата. И аз казах, вижте, на мен ми е много любопитно, каква ще е тая българска фирма, която 4-5 години след началото на реформите може да извади над 100 милиона щатски долара да купува. Викам, малко шеговито казано, такава фирма трябва първо да отиде в най-близкото поделение на МВР, да обясни откъде са и парите и тогава да участва. Аз, разбира се, знаех и коя е българската фирма, която се интересува, но те разбраха посланието и не участваха в търга. И търга беше спечелен от световно известната фирма в тия технология, Соди, Солвей от Белгия. Между впрочем, самата държавна фирма беше закупила технологиите от Солвей при социализма, както казваме. И след много перипетии, за които аз сигурно трябва да напиша и спомени, те са много интересни, накрая Солвей на основата на търгови преговори получи 60% от Соди Девня. В договора пише 160 милиона щатски долара, от които 150 милиона щатски долара в брой. И тъй като правителството беше ме натоварило аз да вода тази сделка, по изключение, имаше решение на Министерски съвет. Големите фирми, освен Агенцията за приватизация, да имат по един титуляр на водене на процедурата, да, министър на правителството, на мен бяха ми определили правителството Соди Девня. И аз приключих тази сделка, подписвайки на 16 декември 1996 година. Малко преди оставката на правителството. Преди оставката на правителството, а на 19 декември, т.е. два дни преди оставката, Министерски съвет излезе с решение, на което утвърди параметрите на сделката, която внесох в правителството на Република България. И парите обаче се получиха през пролетта на следващата година, т.е. след преврата, поради следната причина. Нека да е ясно, защото виждам, че някакви нови претенции има към тази сделка от нови герои, които са направили тази хубава сделка. Те се пишат за автори, така ли? Те се пишат за автори, те прибраха парите. Не лично, нали, те отидат в бюджета на държавата. Но когато сключихме сделката и подписахме договорите, ние знаехме, че трябва да изчакаме решението на Европейската комисия по конкуренцията, че купувача Солвей от Белгия не става монополист на европейския пазар. Такъв е закона. И след около 2-3 месеца комисията даде зелено на сделката, макар че ние знаехме, че ще даде зелено, защото не имахме преговори с комисията по време на сделката. Но си има юридически процедури. И затова парите бяха преведени, капарото беше замразено, разбира се, в Българска банка. Т.е. сделката не можеше да бъде развалена. Загубите за Словеш щяха да бъдат огромни. Но ние постигнахме една уникална цена. По това време цената на капацитет един тон производство на сода, на тази сделка беше най-добрата света. И за голямо съжаление, след това юнаците на господин Костов разпродадоха цялата индустрия. Общо едва ли ще съберат 150 милиона щатски долара, суха пара, която получихме само за една голяма фирма, Соди Девня. Да, но това вече... Добре, има ли шанс сега според вас да се получи справедливост за това? Или просто можем да си го кажем, без да очакваме нещо да се направи. Тъй като видях, че ГЕРБ казват, че техната предложение не води до разваляне на сделки, няма да води до нищо. Ето какво ще води тогава? Ако няма да се развалят сделки, как ще върнат парите? Значи, нека да помислиме. Държавата е прибрала част от парите. Ние твърдиме, че в повечето сделки е прибрала по-малко, отколкото трябва. Това е несъмнено е така. Но тя как ще си върне парите? По какъв начин? Пак ви казвам, подписите са сложени. Да. Има представители на държавата, които най-вероятно срещу рушвети или други са подписали тия сделки. Не всички. Някои от тях. При неблагоприятни за държавата условия. Ти не мога да продадеш, значи, Кремиковци на цената на гарсонера. Даже не гарсонера. Всъщност няколко долара Балкан беше продадена на цената на гарсонера. Няма как да стане тая работа. Или ще ви дам друг пример. С БТК, което е много болно. БТК беше една от няколкото фирми, които сложихме на тезгяха 96-та. И по предварителна информация, тъй като аз имах питане и в парламента, от медиите, нали, както си му реда. И аз казах, че цената се определя в крайна сметка на основата на търг. Но че експертните оценки, които имаме предварителни, за подобни сделки в Източна Европа, унгарците бяха ни изпреварили, при съпоставими параметри, даже по това време технологично българското БТК беше по-добре от унгарското. Да. Оптични кабели, там си имаше показатели. Беше по-добро от унгарското. И затова аз бях упълномощен да заявя, че най-вероятно 25% от БТК, които бяхме пуснали първоначално за продажба,
че активите общо са около поне 1 милиард щатски долара. И тогава някои от журналистите, които представляваха други интереси, както винаги, разбира се, на купувачи, които не желаят да заплатат такава цена, да получат при по-благоприятни условия, казваха: ама господин Гечев, какви са тия фантастични цени, откъде ги измислихте? И господин Гечев и в този случай се оказал прав, тъй като оценката на борсата за цената на книжата след препродажбата на БТК какви са? Пак точно около 1 милиард. Да. А за колко го продадоха? За 300 и няколко милиона. Значи някой някъде прибра 700 милиона щатски долара. И сега, ако ме питате, може ли да си ги върнем тия 700 милиона щатски долара, бих казал адано, ама надали. Защото юридически това няма как да стане. Малко реализъм не вреди. Благодаря ви, ще продължим във втората част.